Може би най-известният шах опенинг, игран от легенди и вдъхновил дори поп-културата. Искате предимство от самото начало на играта? Днес ще разгледаме тайните на дамският гамбит. Минал само да кажа, че скоро организираме шах турнир, така че ако се интересувате, следете канала. Дамският гамбит е споменат още през 15 век, но през 19 започва да се играят по-често. Изигран от велики играчи като Алехин, Капабланка и Магнус, за да установят контрол върху центъра и да доминират играта още от самото начало. Друго нещо, с което опенинга стана известен, е именно едноименния сериал на Netflix Дамски гамбит. Но защо Netflix биха кръстили сериал на гамбит? Ами истината е, че освен че това е любимия опенинг на главната ни героиня, той символизира жертвите, които тя прави, за да достигне до високо ниво в шаха. Но как точно се играе дамския гамбит и какво го прави толкова ефективен, нека преминем към основните му идеи. Дамският гамбит започва с D4, D5. А това е много често срещано начало на играта, но тук идва C4. Белите предлагат пешка в замяна на малко по-добра позиция, по-отворено централно поле и повече възможности. Има два варианта тук. Ако черните вземат, белите могат веднага да развият коня си и след още няколко развиващи ходове, примерно нещо такова, така, белите могат пак да заплашат тази пешка. Естествено, черните могат да се опитат да я защитят по някакъв начин, но това само ще ги забави в развитието си. Така че в тази ситуация белите са пешка надолу, но в крайна сметка винаги могат да си я върнат и освен това имат повече темпо, което е много важно в шах. Другия вариант е черните да не приемат гамбита. Ако черните не приемат гамбита и играят примерно нещо такова, белите винаги могат да заплашат тази пешка и да си осигурят още предимство. Нещо такова, така. И може да не изглежда, че белите са много напред, все пак имат загубена пешка, но всеки момент те могат да развият единия офицер, могат да отворят това пространство за този офицер и като цяло владеят доста по-голяма част от дъската. Естествено, това не е сигурна победа, но е много по-добре, отколкото да си затворен, понеже черните малко по малко се затварят и имат по-малко опции за ходове. Естествено, има и други варианти за черните, които са не толкова известни. Един от тях е C6. Тук черните се опитват да изградят силен център, но въпреки това белите могат да продължат с развитието си, да игнорират тази пешка и пак имат малко повече пространство, а това винаги е добре. Друг вариант черните да отговорят, който е доста по-агресивен начин, въпреки че не чак толкова често срещан, е Албин контра гамбитът. Черните играят E5 и така позволяват на белите да вземат първи и да открият центъра. В тази позиция белите трябва много да внимават и да пазят позиционното си предимство, като същевременно продължат с развитието си. Дамски гамбит е не просто дебют. Той е доказана стратегия за контрол, търпение и успех. Независимо дали искате да впечатлите опонентите си или просто да усъвършенствате играта си, този дебют е ключов инструмент във вашия шахматен арсенал. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се, оставете лайк, аз бях Голема, бай-бай и до следващото видео.